големия вълчин, хора, да започваме. Нов броуър, супер. Epic! Big, not bad. Ring. Super ring. Ring. Epic. Super ring. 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 Един час. Супер. И супер. Ring. Ring. Седим, може би, последен час за това. Да, но можем ето така да отправим и ще са два. И да отваряме. Супер, това е ужасно. Това е Ел. И последно. Два. Супер. И два супер. Хора, това беше. Продължаваме. Легендари. Хора, не мога да повярвам. Хайде, учета. И стар пара на брок. Не е много добро, ама ще го приема. Super ring. Super ring. Ring. Хора, хубав стар дропа. Мисля, че защото изпълних митик, изпълнихме квести Пайпър. Омага, хора, вече имаме Пайпър. Това е много добре. Ще можем да купим после Пайпър, ако той има. Не, няма. И 16. Както видим, почваме с коиновете и тези неща. И може даже честно да отключим Legendary Star Drop. Много бързо минах. Това са от първи вече 43. Айде. Такъв дроп. И нищо. Супер. Супер. Епик. И хора ще купиме Legendary. Хора, падна ни са Кенджи. Падна ни са Кенджи! Падна ни са Кенджи, хора! Не мога да повярвам, че го заснех на видео. И последен старт дроп и е време за мегабокс. 9 неща, ще има нещо. И нямаше нищо. Обаче, два нови броуъра за едно видео. Кой да вземем? Айде, не, Честър Слаб. Мек ще вземем. И Unlock. Хора, в това видео отключихме два Legendary броуъра. Не знам как стана. И последно тук. Рандом. Супер е. И да видим. Вижте колко нови неща. Star Power. Два Star Power. Гаджет. Първи броуър.
втори броуър, трети броуър, четвърти броуър и пети броуър. Хора, в това видео отключихме 5 броуъра. Аз викам да ги апгрейдваме колкото можем. Ще започнем с Кенджи. На 9. Сега продължаваме с Пайпър, не с Мек. Все пак не можем да оставяме Legendary. Така, и като за финал, колкото можем. И с останалите ще апгрейдна тези на първи. Останалите, които не ги. И хора, свършиха ни тотално коиновете. И останахме с 11 коинт. Имаме 10 нови неща. Star Power. Имаме и още доста квести, обаче няма да ги направим в това видео. Ето този Star Power е много добър. Кенджи. Хора, отключихме Кенджи. 2 нови Legendary Brawler в едно видео. Мек и Кенджи. Това никога не ми се случва. И това за днес. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала и оставете лайк. Ако също искате да имате такъв късмет, като мога да ви се паднат 2 Legendary Brawler в един unboxing, коментирайте и аз искам. И това беше всичко от мен за днес. Ако ви е харесало видеото, пак казвам, абонирайте се за канала и оставете лайк. А от мен, чао!